И здравейте! Здравейте, здравейте! Кажи къде отиваме сега и какъв ще бъде този влог днескашния? Днескашния влог ще бъде, тъй като ни даваха разрешението в Китен, отиваме да посвирим на Китен, да видим хората как ще реагират, дали ще харесат моето творчество или не. Вече сме в Китен при шарапчето. Сега отваряме багажника, взимаме техниката. Какво е това? Перца. Моята кутийка с моите перца. Ето ги нареждам цак-цак. Като го изпусна, да мога си ги взимам бързо, защото много лесно взима топ. Какво е научената? Металика. От тях съм гледал. Какво е? Това е... Не мога да ви обясна, сложно е, хора, разбирате ли? Това е, имитира кабел за китарата, който е бежичен цак. Тук си го пускаме, хоп. И пускаме, светва всичко. Не знаете ли го това, момче? Кой е това? Харесва ли? Да. Хочете да снимате с него? Да. Ако искате, аз мога да снимам. Да. Ще ги брата, ако искате, ще ги извада на фотографията. Айде, айде. Oh, yeah, yeah. I will stay by you forever. You can't take my breath away. I can be your hero, baby. Да, сега ще хубаво ли беше в Китен? Беше много яко, не събраха много хора обаче. Странно защо, може би беше просто по-тихо кубет и заради това. А там музика отзад не тали да... Да, доста... Чалгата доста не ми допада в момента. Какво се случва отзад, я кажа? Какво се случва, пускат си чалга хората и се забавляват в басейна. И то оградата не е някаква дебела стена да кажеш нещо да изолира звука. И се чува доста силно при мен, леко се бъркам. Това може би беше доста кофти. Не може би, ми си беше доста кофти. Това беше първото нещо. Пък второто, че, нали, че звука беше по-тихо, някак. Обещава се по-тихо и по-тихо го правим. И така, беше наистина много готино. Забравяме от това шалга музиката и продължаваме напред. Заповядайте, когато желаете тук в Китен. Ако ви хареса този влог, какво да направите? Последвайте Александър Колев в YouTube и Instagram. Да. Последвайте Александър Колев в Instagram и в YouTube. Аз сега ви покажа в Царево как е, че, нали, ви покажа, че мога да свиря и в Царево, мога да свиря навсякъде, където ме извикате, букинг ще има в описанието. Забавляваме се, общо взето, това е най-важното, разпъваме цирка и започва нашето шоу. Вея на последният етаж. Точно под звездите. Аз съм, да. Зореца на моята врата. И аз вървя към тях и ги разпитвам. Благодаря. И така, приятели, бяхме в Царево, беше наистина много яко. Ако желаете, заповядайте, свири от време на време тук в Царево, гледайте моите сторите и ще разберете. Къде те намерят, тя кажи. Да, да. Свира точно до Дюнерджиницата, Gelato Homemade,
хаос. Надявам се този влог да ви е харесал. Ако е така, пръснете по един лайк и ще видим в следващия влог. Разбира се, ако ви кефи, пръснете по един лайк, споделете го с приятели, което е най-важното за мен. Ако го споделите, съм много щастлив. Така че ще видим скоро в следващия влог. И това е. До скоро!